Целта на Международната награда на Херцога на Единбург, която накратко наричаме наградата, е всеки млад човек в България да има достъп до качествено неформално образование и възможности за личностно развитие, които допълват училищното образование. Личната мотивация на основателите на програмата през далечната 1956 година, принц Филип, заедно със своя ментор Курт Хан, е да създаде възможности за канализиране на енергията, която младите хора имат след завършване на образованието си и преди започване на военната служба, с цел създаване на нещо, което остава в обществото. В България наградата влиза през 2014 година от Тео Василев през читалище Бъдеще сега, защото българските младежи също имат нужда могат да се възползват от тази възможност да надграждат и да развиват себе си и да откриват своя безкрайен потенциал. Нашата дейност е важна на първо място за младежите между 14 и 24 годишна възраст, които имат възможност през наградата да развиват себе си в 3 конкретни направления. Крайната ни цел е всеки един млад човек в България да грабне предложените му от нас възможности за личностно развитие и да вярва, че може да открие и да надгради своя безкрайен потенциал. Бих посъветвала хората, които искат да се занимават с социално предприемачество, да не очакват прекалено бързи резултати, да знаят, че промяната се случва заедно от всички нас, но постепенно, защото постоянството и дисциплината са две от най-ценните качества, които развиваме в наградата.